Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Lions Boot и днес ще ви покажем в този клип един сервер, който е PvP и може само на PvP. Нека ви покажем. Значи тук може да си избирате какви да бъдете на PvP-то. Ето ги, тук са Pyro, Heavy, Butter Warrior, Ninja, Archer и тук някакви, които се плащат. Аз ще избера Ninja. Ето виждате, безплатно ми дават отвара за невидимостта, 3 такива отвари по 8 минути, гъбена супа, която да ви възвръща силата, която да ви възвръща живота, и така пиете. Така, нека изпия отварата за невидимостта и да започваме игра. Те в момента не ме виждат. Ето аз убих вече единия. Обаче втория ме уби. Но спокойно. Аз обичам да съм нинджа, така че ще ви покажа още един път с нинджата и след това ще ви покажа другите. О, този е бая силен. Та, окей, нека почнем от началото, където е. Първо ползваме Пиро. Гледате. Каменен меч, лък, отваря на огнената устойчивост. Тук стрели и така нататък. Гледам с отварата. Виждате как се възвръща силата. Тъй като не съм много добър на PvP. Стана много добре, но като те. Следващата е Heavy. С Iron брони и с Iron оръжие. Меч. Нека ги килим. Ето този, той е така. Ще ви покажа и другите. Сега е наред Butter Warrior. Гледате с златен шлем, железен нагръдник, панталони железни и златни бутуши. Златен меч с четвърта едно, отвар за скоростта и за лечението. Да ги спим. Отивам да се бия. Заставаме ле.
Това Тор се заплаща. Сега сме на Арчър. Кожена шапка, кожена туника, панталонки и кожена бутуши, енчантната каската и бутушите. Тук имаме каменен меч, строта 1 и лък с мост 2. И тук след това ще го издъмна, ще го килна. Това. Това ми се загубва на меча, но все пак е тук. Както и да сме, не се старая да ги бия, тъй като се питам да ви покажа всичките и времето ми е ограничено. Тук се заплащат. Те всъщност са еднакви, така че ще кажа едно, което се заплаща. Ето. Там, значи, нека се бие с него. В следващия епизод ще ви покажа един клип в Белтински сервер. Това беше, ми приятели. Благодаря и надявам се да ви е харесало. Ще завърша тази битка и ще спирам клипчето. Това беше от мен, надявам се да ви е харесало. Моля, коментирайте, харесвайте и така нататък. И ако искате, се абонирайте към мене. Надявам се да ви е харесал клипа, ще има и още, така че ще се видим. Чао!